Вторията през април ще изнеса, ще анализирам и то подробно понякога по-малко подробно, в зависимост от конкретния случай, върховите постижения на административно-процесуалния кодекс. В поредността им. За някой доста подробно ще обоснова защо това смятам за върхово постижение. Понякога посочвам и някои недостатъци на закона, които се нуждаят от усъвършенстване. Но предимно се спирам на върховите постижения на този кодекс. Много пъти съм си мислил, че един закон прилича на планина, в която има и върхове, и по-малки върхове, а пък и няма върхове. Така си мислил, не е ли същото и с един закон? Особено когато този закон е кодекс, т.е. обобщава голяма материя от дадена категория обществени отношения. Понеже съм участвал и в създаването на административно-процесуалния кодекс, съм го анализирал и от тази гледна точка. И съм констатирал, че в кодекса има много върхови постижения, при което е възможна градация и между тях. Големи, най-големи, още по-големи и т.н. нататък. Аз ще направя подробен преглед на всички текстове на закона. Тези, които са стари, в смисъл възпроизведени текстове от предишни закони и които са добре известни, аз мога само да ги спомена, но не и да ги анализирам. Новите текстове, особено текстовете, които имат високо практическо значение, които имат и теоретическо значение, аз тях подробно ще анализирам и ще подчертая, ще изтъкна в какво се изразява тяхната висока стойност. Има много текстове такива. Има текстове, които имат практически потенциал, а не се използват достатъчно добре нито от съдии, нито от прокурори, нито от адвокати. Върху тях ще обърна специално внимание, защото тези текстове дават възможности за правна защита.